Сенките на горските дървета, заобиколени от реки, потоци, тайнствени звуци и шумове. Голяма говореща книга за гората ще направи децата истинска част от света на горските обитатели. Защото тук, освен 50 звука, ще откриете още великолепно поднесени фотографии и куп достъпна и много любопитна информация. Като например, че славеят е най-сладкогласната птица в българските гори. Че за нощ прилепите могат да улавят и изяждат по 4000 насекоми. Или че короните на дърветата гъмжат от живот. А съпътстващите звуци ще създадат истинска жива представа за всичко това. И така, голяма говореща книга за гората ще впусне всяко дете в свят изпълнен с пъстрота, купища любопитни факти и много забавни моменти от света на горските обитатели.